Незрящи хора предложиха интересен социален експеримент – диалози на тъмно или опит за зрящите да се справят без светлина. Идеята за диалозите на тъмно тръгва от Германия, където са образец на социално предприемачество. Може ли един час в пълен мрак да промени коренно представите ни? Разказва Мария Чернева. Никой не знае какво да очаква в тъмното, но експериментът вече е започнал. Налага се всеки да се довери на друг и да съблече високомерието си. Повядайте напред, когато чуете моя глас. Следвайте го. Как трябва да подредим дъгата? Хоризонтално или някъде натам трябва да е тук назад на усещане? От коя посока идва гласа, къде са стените, що за препятствие е това? Всеки е настрил сетивата си, всеки научава нещо за себе си. Тъмнината забавя хода на времето, отваря други пространства. Едни усещат страх, други свобода, трети възхищение. За невероятните способности на незрящите да се ориентират и да виждат в тъмното. Кое е нещото, което научихте? Задачките са прости, но уроците не са. Да слушаш, да усещаш, да мислиш. В тъмното светата излишна, всички изглеждат равни. На практика ти изпадаш в един друг свят. Свят обаче, който всъщност е възможен. И много хора, които са съжалявали преди това незрящите, те разбират всъщност, че те незрящите нямат нужда от съжаление, а имат нужда от едно нормално отношение. Всички питали, как се справяте като не виждате? Един час в абсолютен мрак е достатъчен, за да прогледнеш за нужните умения. Общителност, целенасоченост, доверие, справяне с кризи, висок дух. Достойни са за възхищение, а не за съжаление.